И здраво на всички в това ново видео. Това ти не покажа ва, колко снимам. Ема да съм. Значи... Здраво на всички в това ново видео. И да се играем на игра, как да ви ще ме ги кажа, да като една мафейска, им сега ги изключам. Так, изключи себе. И айде да започнем да играме Minecraft. Hunger Games! Yay! Да се отберем някой сервер, само да... Така... Ени ги серверите. Бам... Кой влезе? Дай влезувам. Мааа... Влези бе! Имам майна, майна. Не знам дека се вие са... Са цървенки букви тука. Полезу в сервер. Лезу и это такса. И это такса. И на минуту куда я секунды. Почти да. Шо его? Я Deathmatch. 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 Со земля я се. Значи я изгледа ке ме тепам. Значи не съм някой PvP у Minecraft. Извинете за това. И... Айде, да, да, бъде. Значи, да, ако ти чакаме да поразговаряме малко. Значи, аз си го смени в... Ево. Що снимам стикичката това от моби, за ми казвам, беше това мъто. И си смени в стикичка, ако на YouTube ще си оставив. Тей, ей, не тей. Още 30 секунди и пъти гляд. Извинете, ако съм запнал два, където боля си малко така. Дечко на остеопочеток има златни фармерки. Диамантски фармерки. Еве. 3, 2, 1, 0. Починяме. Так, кой ме доле? Взимаме го и честов. Так. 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 И храна. Так. Се спущаме по-щено доле. Я доле се кашля. Ади тук има како лаверинки. И много честов има. Ей. Так, так, так. Так, о, дангра, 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 дангра. What the f... Неям пръсовик. Много лепо да я пръсовик, ле-ле-ле-ле. Наки, гладам. Е, тука... Два честа у едно, то се тражи, то го сакам, то го сакам. Не, ва. Некем да ме шибне некъде позади да ме помесне стикито. Затова... Так, не, так, так, так. И патофно. Тохте видахте, да, има. И се кирчета да се взема хвърти. Е, ака. Жените, ака са, ако си отвор... Ти, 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 ти. Айде, не сборуем. Ай, се заблага и в упаяжина. Не, айде, то. Ай, се заблага, не заблага. Тук е чест... И клон пива, клон пива. Значи... Нова пиндата е... От тук да го малнем. Няма да не... Няма да кърши.
da, ej, dijamant, to se traži. Tako, i metalno sekira. Tak, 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 tak. Potapne, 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 potapne. Metalno da sekira. Evo. Ne, se pa ne pogledaj. Вот, вот я. Нема ничего. Так, еще. Не, мат. Не, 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 не. Сакам да ми диамант да ми се падне за да си направим диамантски мач. Диамантски мач и метално одело. Тражиш бой тап. Да, само крафтинг тебе да няма. Само крафтинг тебе има на център. Що никога аз не мога да се врата. Като я чиде тук. И браво, тук е крава. Събрати ми е и само на център, ако може. Малко си пиеше. Все по-горе, по-горе пиеше. Значи, малко си пиеше. Рудников е от земля. Много не си пиеше, да. Гледай. Да. И ти се пукна. И паркуров не е... Ко... Борцки. Гледам един човек. Ама он е диамантски мач и метален. Метално дело. Ама забагувал. What? Disconnected from server. What? What? Извините, негова. Не ме зезай! Стварно? Стварно ли? Ле, значи, не ви кажа дека от пред тоа треба се да вземеме Umble to connect to word. На скукров не можам да влезам. Не, не може. Оф, леле, значи... Иде го, то! Ама не се упропасти, борбата... Ле! Сърва и срести... Сага, флегуй. Булдин, дон. What the fuck, скинув лег. Батерия е празна, але празна ке биде, ако... ме зафркаваш вака, значи... Ай, значи, тоа беше тоа за ова епизода. Ја гаснам епизода, зашто пак ќе ми прави така. Тоа, наредна епизода со Hunger Games ќе снимам во сабота, или после школа, или утре, или други. А други ден е вакво, сабота. И јеј, ќе правиме интро, се. Значи, премногу сум среќен. И... Чао! Ке се видиме во наредно видео. Чао! Бај!